липсващите парченца. Знаеш ли, имаше един момент, много кратичък миг направо, точно след като настъпи извънредното положение. В София, като да всякъде дали никой не знаеше какво точно се случва, а то се влошаваше час по час, 10, 100, еди колко си човека, театри, кина, всичко затвори. И изведнъж тихо, тишина и празно, празно. И знаеш ли какво изчезна? Изчезна тази ежедневната простащина, а и хаоса. Ходя примерно до магазина или до аптеката и се разминавам с едни полуанонимни лица, с маски и всичките някак си смирени, как да ти кажа, трезви, разбираш ли? Пазят разстояние, не викат, колите карат много по-внимателно, абе викам си, невероятно, направо рай. Да, ама не. Не за дълго имам предвид. Избледня цялата работа и всички все едно забравиха. Но не и аз. Аз не забравям. В смисъл, че сега дали съм си вкъщи и някак си се опитвам да намеря време за себе си. И точно като си бях хванала ритъма и хоп, всичко се промени. Лора, миличката ми, сега без детска стая сме си заедно през цялото време, а Младен е буквално залепен за зума, среща след среща. И да ти кажа, има едно напрежение в очите ни, по-често отколкото ми се иска. За момент си казах, абе ние всъщност добра компания ли сме един за друг? И точно както си го казвах това много, и осъзнах, че не съм права. В смисъл, че, как да кажа, това, което ти споменах, че не забравям. Чакай, аз май не съм ти я разказвала тази случка. Ами, преди няколко месеца се вдигаме с Младен и ще ходим на планина. Оставяме Лора на майка ми и тръгваме. Само, че се изгубваме. Не ме питай как. А и не само това. Абе, объркваме всичко много зле. Представи си неделя след обед. Изкачваме се към Черни връх и какво се забавяме, стана малко по-късно. Но ние не ще се изкачим и изведнъж, като започва да вали, ама вали като из ведро. За отрицателно време сме вир вода. От главата до петите сме подгизнали дрехи, храна, портмонета, телефоните ни изключиха. И ние естествено започваме почти тичайки да се връщаме. И тичаме, ходим безкрайно. Въобще няма и помен от предната пътека. Имаме чувството, че се лутаме безкрайно. Хълм след хълм става все по-тъмно, нищо не се вижда, дъжда не спира, ами продължава. И аз си мислех, че повече от това не може да вали. И казвам те сигурно, след като сме ходили цяла вечност, просто се спряхме за миг. Съсипани сме. И както се спираме, започва такъв вятър, какъвто не съм мислила, че съществува. Направо ни изяждаше. Имах чувството, че разгражда телата ни на най-миниатюрните им частици. Бяхме вече на ръба на силите си и слава Богу, тогава Младен намери едно дебело дърво и просто седнахме и се прегърнахме. Кората на дънера, макар и влажна, някак си ни даваше усещане за топлина и ние се залепихме за нея. Тогава страшно ми се доспа и ми се прииска да си почида и да си поспя съвсем за мъничко. Чух се да казвам само 5 минутки и продължаваме, но вместо това се усетих, че ставам. И в момента, в който се изправих, вятъра ме блъсна като муля в гърдите. И аз се струполих. Очите ми започнаха да се затварят и лека топлина се разля по цялото ми тяло. Ако съм знаела само колко е подвеждащо това, седяхме там и се превръщахме, а Младен вече беше полузаспал. И сънувах края. В този сън тогава бях абсолютно убедена, че това е моя финал. Беше повече от реално и продължи
Не знам, вечно. Абе, никой кошмар никога не бих могла да сравня с това. Молих се да свърши, а то не, все повече и повече ме дърпа към хаоса. И така. И след нещо като хилядолетия, една малка светлинка се прокрадна някъде в далечината и започна да подскача. Тогава го определих като весело подскачане. И така. И после още една и още една. И започнаха да се приближават. Дойдоха при мен. И изведнъж любов, усещане за чиста, абсолютна, безкрайна, прощаваща, пречистваща любов. Като започнах да си отварям очите, много ме боляха. Листата движеха една остра сутрешна светлина по лицата ми. Младен също току-що се беше събудил. Станахме, но нищо в началото, нищо не си говорихме. Намерихме си ръцете едни други и станахме и се опитахме да ходим. В моята глава бяхме ходили цяла нощ и бяхме спали около 10 минути. Или пък цяла вечност, не знам. По-късно сутринта се добрахме до едно селце от другата страна на планината. След думи оправихме се, прибрахме се, успокоихме Лора и майка ми. Бяхме се изложили много и слушахме по едно конско от всички близки, на които не ни беше неудобно да разкажем. Но знаеш ли кое е по-интересното? Нещо се беше случило между мен и Младен. Той също беше имал този сън. По време на нещото ние наивно си мислехме, че не може толкова лесно просто да умрем, но истината е, че бяхме извадили късмет. Това е в реалността. Но в съня, ето там се оказа, че и двамата сме били абсолютно сигурни, че всяко парченце от нас се разлагаше. И то безкрайно дълго, без да свършва никога. Вечно. И така, докато не дойде светлината, но това вече не знам точно как да го опиша. И след цялата тази работа с Младен се преоткрихме. Абе, качеството се провери нещо другаде е връзката, не знам как да ти обясня. Преди си имахме нашите проблеми, големи и малки, нашите си страхове и така нататък. Аз все си мислех, че нямам пространство, пък и той от време на време супер много си ме дразнеше и то предполагам, че и за него е било същото. Така да това сега го няма. Откакто, как да кажа, смъртта ни застигна по-рано, отколкото ние нея. Целият този грамотевичен облак от мисли, страхове, интерпретации. Всичко се изпари и изчезна и няма липсващи парченца. И така аз това не мога и няма да го забравя. Никога. Не е възможно. Така че, колкото и да е бъмпи, аз успявам да си свърша работата, да уча с Лора и да намирам време за себе си. И да ти кажа, не се притеснявам колко ще продължи извънредното положение. Някак си усетих крехкостта и възможността във всичко. И ми е достатъчно за момент много кратичък миг направо да си го припомня. Ето в това е цялата работа. И да че очите ни пак са си да прегнати понякога.